Вървяхме тук горе по билото и тихичко се промъкваме, кучетата шетат около нас, без да много така да се вдига шум. Не, тега. И един от колегата лекичко посочи така в далечината, едно прасе стои между дърветата. И аз видях го, че едричко, точно такъв калибър, какъвто търсиме. Стрелях му и го раних някъде, видях го, че се приметна, обаче кучетата, като ги насочих с изстрела, всички фукнаха веднага. След него той строполя и тук след 100-200 метра в реката го бяха вече спряли, държаха го и така. С пробождане го бихме пресето. С специализираната рогатина. Да. След като малко се понастървиха, решихме, че няма смисъл вече да стърможи животното и така. Браво на кучетата. Браво, браво, браво. Ти виж къде ти? Минути след като прасето агонизиращо издъхна, свободно на директивната лица, кучетата се предоставя за малко съвсем естествено, да се чепи на него. Стана един сериозен търкал между главата и главата и кучара, където се безкомпромисни. Много добре, че ловец е опитен, пък и така че разритахме и вързахме кучетата. Не се превърна тази драка в сериозен конфликт. В тарапаната, така докато ги разтървахме, аз получих пък 4 зъба от кучешките, от предната захапка и то именно на чара на моето куче, което естествено без да искаме захапа за коляното и то за болното коляно. Онова коляно, което преди месец и половина-два пък го премачка каган, като се приметна през мене, коня ми. Но за късмет, дали усети, че захапва мене, дали, понеже беше само с предните зъби, не успя да ми направи сериозно нараняване, а само едни дълбоки синини кръвонасядания, които не ме притесняват. Така че прасенцето, което кучетата уловиха, съвсем заслужено днеска след тежкия ден и пораженията, които получиха преди обед, беше така тяхната първа стартова жертва за сезона. Всъщност седмица преди сезона в това специализирано ловно поле. Не, харда. Е, за това ти говоря. А, е на горния чепан. Да, там чепан. Ай, готово. Какво да правих, Миша? Не, той има. Не, не, не направим. Какво направим? Най-малкото прасе възможно, което имаше. Господ се смили над нас, да ни го даде. Амба, дала мой ключ. Браво, браво. Браво, момичето, браво, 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 браво. Браво, чудесен ловец. Браво, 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 браво. Браво, браво. Браво. Мирене. Дали ще се снима и сега? А, това не разработи въобще. Я удари кепа.
Харзака. Харза къде беше? Харза беше много далече, на 1 км от нас. Много време се забави. Сега се оплаква, че не сме отишли до нея да я подкрепим. Крайна сметка, всичко приключи успешно. И кучето, което се беше отдалечило, се върна. И прасето, което трябваше да намерим, намерихме. Така че резултатът днеска е напълно удовлетворителен. Но най-важното в случая е, че това го подчертавам многократно, това е една предварителна тренировка за включване в ловния сезон. Те първа след седмица, кучета ще участват вече активно в сезона, независимо дали в гонки или в индивидуален лов с някой ловец по специализираните ловни стопанства. Но ние самите вече сме спокойни, тъй като те показаха, доказаха онези качества, онези възможности, които сме изграждали с години. А това прасенци, тъй като изглежда добре охранено и така е подходящо, ще бъде разделено между ловците, които участваха, за да се настървят и те за ловния сезон. Така, значи има разрез на мускула, обаче той надлъжен не чак толкова жесток. Бе, за късмет, там е коста. Ако беше попаднал на по-мекото навътре, си бал майката ще растане. Щеше да има дълбока ранява. Айде, Харза, моето момиче, искай зъби. Установихме и това нараняване на Харза, което се оказа сериозно. Кучето го получи именно в една такава скрипка гъста, където беше внезапно атакувана от Глиган. И както се оказа, не само една мачка по нашите предположения, а и с зъб е успял да я удари в сивката на крака. За щастие там, където е коста. И кожата е тънка, разпрана широко. Вероятно за шии. Няма в случая нямаме нито канап, нито игла, нито доктор наблизо. И считаме, че раната е повърхностна, по-добре да е ближе. И да се надяваме, че кучето ще преодолее тази травма. В смисъл да я преодолее за днес, защото следобед продължаваме лова. И с тези намачкани, наранени кучета, сравнително стресирани от този първи сблъсък така преди сезона с дивите прасета, за сега прасетата водят. Да ни кажем с 3 на 0. Няма. Ще мине. Стига. Браво на моето момиче, браво.